Старозагорският дартс клуб Мълния спечели 6 медала от държавното индивидуално първенство по дартс, което се проведе в град Варна. В индивидуалната надпревара при жените се състезаваха общо 10 участнички. Златен медал спечели Пламена Урдева, втора стана Пламена Стоянова от Стикс Варна, а двете трети места заеха Ива Иванова от Стикс и Петя Колева от Мълния Стара Загора. В конкуренцията на 32 мъже пръв се класира Мирослав Петров от Измамниците. Второ място завоюва Мирослав Костов от Максим, а трети са Красимир Иванов от Стикс и Диан Чернаков от Мълния. Освен индивидуално състезание се проведе и шампионат на двойки. Шампиони станаха старозагорците Росен Райков и Ангел Димитров от Мълния. На второ и трето място съответно са отборите на Стикс и Максим. При жените с златни медали се окичиха тимът на Стикс. Сребро завоюваха Мълния Стара Загора, а трети се класираха Таня Урдева отново от Мълния с партньорка Пролет Василева от Максим и първият отбор на Максим.